Паркирам и гледам една баба на едно възвишение, така се опитва с един бастун и с една торба да мине. Не може да вземе с тая тежка торба. Аз спрях, отворих колата, коли се наредиха зад мен. И я попитах, имате ли нужда от помощ? Тя, жената, абсолютно безпомощна беше. Аз излязох от колата, помогнах и да пресече и казах, стой тук, ще паркирам и ще дойда да ти помогна с торбата. Паркирах, връщам се, тя тръгнала с тая тежка торба отново да я мъкне. Викам, бе, жена, нали ти казах да ме изчакаш? Взех аз торбата. Пита ме откъде идва, от Лидъл. И аз се чудя, толкова хора са я подминали на тротуара. Никой не се е сетил да спре и да я попита, аджеба, дай да ти помогна с тая тежка торба, виждаш възрастен човек. И аз си попитах на колко години, на 91. Стигнахме до кооперацията. Аз ще се оправя от тук нататък на нея и е неудобно дори, че й помагам. И аз си казах, не, ще го занеса до апартамента. Кооперацията няма асансьор на 5-я етаж. Как тая жена носи себе си, годините си, с бастуна, с торбата? Качих до 5-я етаж торбата, върнах се с нея, вървиме по стълбите, помогнах и тя чувстваше се наистина, че не е удобно. Искаш ли парички да ти дам някакви? Ма какви парички ще ми дава? Както и да е, оставиха жената и тук преди няколко дни отивам пак, минаха около 2-3 седмици, да й занеса една количка, която майка ми има за пазар, с колелца такива, които майка ми отдавна не пазарува. Аз пазарувам и нося вкъщи. Тая количка ни трябва. И реших, че ще я занеса на жената. И ти вече имаш приятелство с нея. Тя като ме видя, тя се размаза просто тая жена. Знаеш какво ми каза? Ти си най-добрият човек на земята. Това като го чух, това са такива думи, които някой да ти каже, че си най-добрият човек на земята. Правиш нещо без да очакваш нещо в замяна. Се помага на тези хора, и ако се прави добро, всеки ден някой да направи някакво добро на някой друг, светът ще е много по-добър.